Има ли? Ето, колеги, воблера е косадъка Маскот 80F. Разпера тук що го извадих, я покажи местотомите. Ето като долу бях на това дърво, надолу пусках воблера. Разпера скочи силно 2 метра над водата, като се удари. Това ще го премерим колко е дълъг. Бая била риба. Че да видим сега. Така. 63 см. 64. 60. Да, 63 см. Леле. Щупи пръчката. Да, ще да реша. Отмори ми се ръката да го държи бахти ръка. Е бит много нещо. Ето е рибката. Към колко ли кила е това? Към колко ли кила е? 2,5. Ще пускаме. Покажеш? Още и въйдоха тук. Знаеш ли, не? Не, от тук. Гледай колко му си виждал. Е, тук стъпи. Човек, страх не там видя. Вижда ли си хубаво? Да. Ето го разпърчикам. Опа. Спираме. А? Спирам. Спирай.